Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Общество и здраве. Аз съм доктор Георги Степанов. Тази вечер мой гост е доцент Димитър Петков. Доцент по съдова хирургия, началник на отделението в болница Тракия, Стара Загора. Изразявам своето уважение към моят колега, защото ние се познаваме повече от 20 години. Той е един от най-уважаваните мои колеги, съдови хирурзи. И нещо повече, той е наш съгражданин. Доцент Петков е роден в град Ямбол и за мое удоволствие, надявам се и за ваше, в следващите 30 минути той ще бъде гост в студиото на Общество и здраве. Добър вечер, доцент Петков. Добър вечер. Наистина много се радвам, че приехте, доцент Петков. Действително, ние се познаваме отдавна, работили сме заедно. Общо взето нашата кариера е вървяла в едно основно направление. Направлението на съдовата хирургия, на лечение на тежката съдова патология, артериална и венозна. Да обявим темата на предаването на доцент Петков. Темата е съвременни методи за лечение на артериалната и венозна патология. Преди да ви дам думата, бих желал да изразя своя респект към това, което аз виждам пред себе си. Сега виждам вашето CV, виждам вашето изключително добро развитие, кариерно развитие като лекар, като преподавател, като асистент, като доцент от 2012 година. В годините, в които голяма част от моите колеги са се развивали от началото, от най-ниското ниво, вие сте започвате да работите съдова хирургия в Тракийския университет, в болницата в Стара Загора. И оттам нататък имате блестящи участия на конференции, конгреси, членствате на много дружества, имате неща, с които може да се гордеете. Да започнем оттам. Може би не знаете, че на част от моите колеги аз задавам въпроса, това мечта ли ви е било? За вас мечта ли беше, доцент Петков, да бъдете хирург? Да, колкото и така да звучи нескромно. Още и като ученик, благодарение на моите учители, беше се оформило решението в мен да уча медицина и никога не съм имал въобще ни най-малко съмнение, че трябва да работя хирургия. Тъй като смятам, че това е... Това е било още в началото на вашето развитие, още в студентските ви години. Така е, да. А и преди това, разбирам, да. Смятам, че хирургията е нещо, което се заслужава. Действително е така. Оттам нататък, как става така, че в семейство на икономисти вие все пак имате такава мечта да бъдете лекар? Как се е получило това? Какво е вашето обяснение? На мен ми харесваше тая професия. Вероятно е изиграло влияние върху мен и литература, която съм чел, филми. Спомням се, имаше един доста интересен филм, който съм гледал като дете, Хирурзи. Имаше и други. Тогава филмите за лекарите бяха добри. И може би всичко заедно с средата, в която съм бил, оказало влияние върху това да не взема това решение. Разбирам от вашата справка, която сте ми предоставила, автобиографична справка, че вие ставате специалист по съдова хирургия още през 1998 година. 8 години от началото на и вашият старт в развитието ви като лекар. Бързо след това защитавате дисертация, 2005 година според мен, наистина бързо, въпреки че вие може би не сте съгласен с мен. Разстоянието е само 15 години от защита на дисертация. Това е мое мнение. Всичко е добре, когато завършва. Добре. Действително е така, но оттам нататък просто уникално развитие. Приемете още веднъж моите адмирации към вас. Как се получава така в развитието на един лекар? Вие успявате да попаднете в добър екип, при добри учители, или е въпрос на някаква ваша вътрешна потребност и амбиция? Винаги този отговор няма еднозначен отговор. Винаги редица фактори оказват влияние върху това, върху развитието на кариерата, върху постиженията, които постига човек. Аз имах безспорен късмет, тъй като студентската скамейка спечелих конкурс за асистент и попаднах в една от малкото клиники по съдова хирургия тогава в България и разбира се, с помощта на моите колеги израснах и достигнах до специалността, по-късно и до друго развитие. Но пак казвам, че има много фактори, които са оказали положително влияние и в никакъв случай не мога да кажа, че това е моя лична победа или някакъв Рубикон, който е превзет. Да, съчетание от различни обстоятелства и помощта на много хора. Лични качества, нали? Качества на вашият характер. Откъде да започнем с тази патология, която е доста тежка и доста мъчителна, трудна за лечение? Вашата
темата на вашата дисертация е тема свързана с лечението на така общоприетото и познато за нашите зрители заболяване, наречено болест на Бюргер. Може ли да обясните на мен и на нашите зрители защо се спряхте на тази тема? Идеята да се спра на болестта на Бюргер беше, че тази тема първо е неразработвана в България, второ групата на пациенти, които боледуват, са в доста тежък социален статус и невъзможност да провеждат лечение. И разбира се, възможностите, които възникнаха като работещ човек в отделение по съдова хирургия. Така постепенно се оформи идеята да се работи върху съвременни аспекти на диагностиката и лечението на болестта на Бюргер. И заедно с оперативната дейност, медикаментозното лечение, с изследванията успяхме да създадем два много мощни творчески колектива в Тракийския университет с катедрата по патология и по-специално с професор Гълъбова, която сега е декан, и с катедрата по биология и специално имунологична лаборатория. Там съм работил с много хора, доцент Халача, доцент Манолова, и създахме много мощни колективи, които разработиха много сериозно имунологичните аспекти на заболяването. И когато най-големият специалист в диагностиката и лечението на болестта на Бюргер в България, в света, професор Шионой дойде в Стара Загора на лично посещение, впечатлен от това, което работим, се спомням, че когато се тръгваш и каза: Димитър, аз вярвах, че болестта на Бюргера се причинява от тютюнопушенето, днес вече съм сигурен, че е автоимунно заболяване. Ама верно, на времето така сме учили всички за решаващото значение на тютюнопушенето. Има значение тютюнопушенето, но има много доказателства, че това е автоимунно заболяване. И разбира се, това променя тактиката за лечение. Разбирам, но за да бъде малко по-ясно на нашите зрители, които не трябва да така агресивно да им влияем с нашите специфични медицински понятия, да обясните как така болестта на Бюргер представлява срещата между един антиген и едно антитяло, за да влезе в голямата група на автоимунните заболявания. Простичко да го обясните, защото това не се предава генетично или се предава? Има ли предиспозиция? Защо младите мъже страдат най-много? Защо губят крайниците си младите хора? В момента има още много неизвестни в областта на това заболяване. Има доказателства, че има някаква фамилна връзка, има доказателства, че има някаква генетична връзка, има доказателства, че е автоимунно заболяване, но точно пусковия механизъм все още не може напълно да бъде обяснен. Като цяло, най-общо може да бъде обяснено заболяването, че в даден момент организма започва да разпознава своите съдови като чужди и започва да ги атакува с автоимунни клетки и да ги уврежда. След увредата се получават запушвания, след това настъпва загуба на кислород на тъканите, гангрена и се получават най-неприятните ситуации, в които болните има опасност да загубят крайниците си. Да припомня, че темата е за съвременна терапия, за съвременно лечение при това заболяване. Какво предлагате вие? Това, което е накарало доста хора да бъдат впечатлени от тази дисертация? Как да кажа, това не беше единственото достоинство. Имаше доста неща, алгоритми бяха изработени. Също така едно много важно доказателство, което ние се добрахме през годините, се оказа, че не винаги артериалната хирургия е най-добрият вариант за лечение. Оказа се, че в част от случаите медикаментозното лечение дава по-добри резултати. И това беше един от много сериозните наши доклади, който беше изнесен в Ню-Йорк на 44-я конгрес по ангиология и който беше премиран много високо там, защото всъщност ние доказахме, че заболяването не бива да разсъждаваме само като съдови хирурзи, трябва да разсъждаваме комплексно за него, за да може да бъде ефективно лечението. Съвместно с имунолози, терапевти, ангиолози, да кажем. Ангиолози, разбира се. Така много хубав колектив имахме тогава. Много добри разработки направихме през годините. Още малко да останем на тази тема, доцент Петков. Изкушавам се още малко да ви задам въпроси, свързани с конкретиката на вашата дисертация и за това, че вие сте се втурнали да решавате един проблем, който изглежда доста неразрешим десетилетия наред. Масовото знание на хората, на нашите пациенти е, че болестта на Бюргер е злокачествено нещо. То тръгва, развива се, хората губят крайници, умират. Вие казвате, че там
може би в лечението не са толкова оперативните методи, ако правилно съм разбрал. Част са оперативни, говорим но не за комплексни подходи в лечението на това заболяване. Може ли да обясните разликата между атеросклерозата и тази болест? И това да бъде действително като познание към зрителите, защото много често хората го бъркат. Примерно, 80 годишни хора, те казват, той има бюргер, пък ние знаем, че това не е болестта на бюргер. Каква е разликата? Основните различия са няколко. Първо, болестта на бюргер се появява при млади хора. При атеросклерозата обикновено е при пациенти в по-напреднала възраст. Запушванията, които откриваме на кръвоносните съдове при болестта на бюргер са дистални, т.е. те са разположени в крайните участъци на крайниците, в пръстите, стъпалата, в ръцете, в дланите. И това прави злокачествено протичането на заболяването, тъй като тези съдове, за съжаление, могат да бъдат оперирани, няма как да бъде въздействано върху тях. При атеросклерозата е точно обратно. Обикновено се засягат големи артериални клонове в областта на таза, в областта на бедрата и в тази гледна точка атеросклерозата е с по-добра прогноза. И разбира се, не трябва да се игнорира и диабета, който допълнително също протича, увредите в кръвоносните съдове протичат по типа на атеросклерозата. Но главно това са големите съдове при атеросклерозата и напредналата възраст и малките съдове при болестта на бюргер и младите хора. Уважаеми колеги, аз ви предлагам сега да минем към материала, който доцент Петков е подготвил като презентация, накратко не само за болестта на бюргер, разбира се и за организации, за... Ето, това е на екрана. Какво може да кажете за тези първи снимки, доцент Петков? Това е началото, както виждате, моста на река Тунджа, по който всички сме минавали. Тук е една моя снимка от ученическите години с моите съученици, в които свирахме в рок група. Тя е изключително ценна, съвсем скоро ми попадна и нямаше как да я пропусна. Това от Руската гимназия. От Руската гимназия, да. Тук сме на военно обучение, което беше голяма атракция на времето. Сега долу е като млад хирург съм с моя колега доктор Пенков. Дясно са доцент Андреев, шефа на клиниката, при който започнах работа. Една прекрасна операционна сестра Росица Филипова, която дълги години работим заедно. На следващия диапозитив също бихме могли да, ако мога... Да, може ли да включите? Тук един много интересен диапозитив. Най-вляво горе виждате една снимка на един мой съученик Наско Щелянов, личността, която едва ли някой не познава, господин Ибраимов, учителя по химия, който изигра изключително голямо значение за моето решение за медицина, заедно с госпожа Плочева. И разбира се и другите учители, които са ме учили. Госпожа Казанджиева, която ме научи да пиша и да чета. Долу една изключително ценна снимка с професор Шилноя. По време на посещението му в Стара Загора, човека, за който говорихме преди малко и който беше изключително приятно изненадан от посещението си в България. А тук също една много ценна снимка с сър Джон Улф, един от най-големите съдови хирурзи в света, на едно обучение, което имах честа да уча от него някои тънкости в този занаят, тази професия. Нека да продължим още малко с снимковия материал. Тук вече... минаваме малко напред. Сега тук сменяме темата за артериална патология и минаваме на венозната патология. Разбирам, че аз знам, преди да разказвате това, което се показва в момента на екрана, че вие се занимавате активно с така наречените безкръвни процедури и операции, не съвсем точно понятие все пак, но специално за лазерната аблация. За широката публика много добре да очертава границите. Тогава с това исках да помогна просто на зрителите да разберат как влизаме в темата венозна патология, лечение на варикозни вени. Значи, когато аз приех за себе си решението да премина в болница Тракия, след разговор с собствениците, говорихме, че всъщност идеята е да направим една супер модерна болница, която да е на ниво европейско и американско здравеопазване. И именно всички най-съвременни методики, които се предлагат в света, да бъдат използвани и там. И те в това отношение бяха много мотивирани и много помогнаха да се реализират това нещо. И така започна нашата
нашия напредък в областта на безкръвните операции, в областта на ендовенозната лазерна аблация, която с лазер вените се изгарят, виждате тук през нас съвсем малка дупчица, безкръвните операции с така наречените стентове в артериите и така. И така или иначе това е приоритета, който ние развиваме откакто аз съм там. Целият колектив е изключително мотивиран и успехите така идват всеки ден по-малко, както трябва да бъде. Да продължим още малко напред. Може ли следващия диапозитив? Ето тук можем да видим точно как се вкарва катетъра в вената. Виждате, през нас съвсем малка дупчица надглезена се вкарва катетъра, в който всъщност е разположено и лазерното влакно и след което веничката след включване на лазера, веничката ще бъде като залепена, като заварена и кръвта повече няма да тече. Тук се вижда точно момента, в който лазера върви по веничката и я затваря. Използвам да направим една кратка пауза, докато върви този видеоматериал, да кажем на зрителите, че вие бяхте, как се казва, външен рецензент на една дисертация във Варна преди колко беше 2-3 седмици.